Танцовият спектакъл Послания стъпва на обновената сцена Филиал в рамките на фестивала Танцови маршрути. В студиото изключително ми е приятно да ви представя Карина Илиева. Тя е основател, съосновател по-скоро, хореограф, балерина в Варна Денс театър. Нали така правилно те представих? Не пропуснах нещо. Ами, всъщност, в независимия сектор всички сме всичко, така че да, до голяма степен неправилно. Съосновател съм заедно с Силвия Христова. Двете ръководим вече от 6 години Варна Денс театър. И тази година е и 6-то издание на нашия фестивал Танцови маршрути. Разказвай на какъв етап е подготовката му, коя част от него, къде преминава, всичко, каквото е необходимо да знаем. Да, тази година програмата бе замислена наистина доста обширно. Освен тази част, която сега ни предстои, вече има една част, която отмина. Тя беше през месец октомври, като на 25-ти ни гостува спектакълът Dance Experimental на танцова компания Музотанц. Беше прекрасно с четирима танцори, които пресъздаваха чрез танц историите на публиката. Беше много впечатляващо. Също така поканихме тракийски танци, също беше в юнашки салон, така използвахме алтернативните пространства. А тракийски танци по музиката на Петко Стайнов, заедно с фондация Петко Стайнов и прекрасни танцори, повечето от Нов български университет и хореография на Ана Пампулова. Беше магично. Имахме и представяне на филм «Да танцуваш пина» с помощта на Гьоте институт. И като цяло сега продължаваме през ноември. Влизате смело в ноември месец. Аз в анонса си казах, че стъпвате и на сцена Филиал. Да, много се радваме, че ще можем така, освен алтернативни пространства, отново да използваме сцените, големите сцени в нашия град и се радваме, че сцена Филиал отново е на разположение за нас. Това е чудесно, ние бяхме на откриването и нямаме търпение да стъпим и ние вътре и стъпваме с наша продукция, продукция на Варна Денс театър, нашия спектакъл Послания. Радваме се, че можем да го покажем отново, тъй като в независимия сектор никога не е сигурно колко ще е дълъг живота на едно произведение. И се радваме, че ще имаме тази възможност да го покажем отново в рамките на фестивала и тази годишното издание. За да сме ясни и конкретни, кога започва фестивала и на коя сцена? Да, втората част започва сега на 10-ти в неделя. Поканили сме двама гости. Един е Коста Кракашян, другия е Елена Маринова. И ще видим техни продукции и ще могат хората лично да се запознаят с тях, защото в 10 часа в юнашки салон Коста Кракашян ще дава уоркшоп, танцов уоркшоп, който е отворен за всички. Там идеята е да намерим своя танцов стил, да се чувстваме свободни и нали, няма нужда от някакви притеснения. Хората са добре дошли да заповядат. И след това в 5:30 в Никотея заедно с Елена Маринова ще има така известната и традиционна лекция в рамките на фестивала. Тя е възпитаник на консерватория за танц и музика Лабан и ще ни разкаже малко за това, като ако има млади хора, които се интересуват от това как да се следва в чужбина, биха могли да издадат и тези въпроси след това. Как точно се случва и какви притеснения имат и как могат да ги преодолеят. И след това директно отиваме в Бехемот. Има един имърсив танцов перформанс, чийто хореограф е Коста Кракашян. Изпълнява се от Емилия Тончева и публиката ще може да се движи заедно с актрисата, т.е.
Или има не, нещо? На 11 на 12 няма. След наситената програма след на 10-ти. Точно така, защото 10-ти е една много-много танцова неделя, която сме планували. И след това, чак на 13-ти на 14-ти са двата спектакъла на голяма сцена. Нека чуем и Силвия Христова. Тя е съосновател на Варна Денс Театър за две от датите и за събитията. Какво предстои на 13 и 14? Здравейте, намираме се пред сцена филиал, която отвори врати буквално преди няколко дена, след дългогодишен ремонт. Тук в рамките на фестивал Танцови маршрути, който е независим фестивал за съвременен танц, представяме два спектакъла. Съответно на 13-ти спектакълът Послания на Варна Денс Театър и на 14-ти спектакъла Behind You на Филип Миланов. Тези спектакли се нуждаят от повече пространство и от професионална сцена, за да се случат. За съжаление, професионалните сцени в града са точно две, такива на каквито могат да се случват подобни събития. Това е основна сцена на Държавна опера и театър и сцена филиал. И това е крайно недостатъчно за нуждите на както на Държавната опера и театър, така и на независимия сектор. Кои са хореографите? Колко души ще участват в спектаклите? Спектакълът на 14-ти Behind You на Филип Миланов е моноспектакъл, изпълнява го Петя Колева. Въпреки това той има обемна сценография и е всъщност доста сценично произведение. А спектакълът Послание е вече познат на варненска публика. Той включва 7 танцови артисти и около 10 статиста. В началото на разговора ти казва, че за 6-та поредна година се провежда този голям форум. С какво успяхте да надградите в годините? Да, през годините минахме през много различни периоди. Поканихме много различни интернационални гости. 2020-та така се концентрирахме повече върху българската сцена и тази година отново се концентрираме повече върху българската сцена. Тук имаме страхотни независими артисти, които правят уникални спектакли, които трябва да бъдат видени и то не е само в София, затова ги каним и тук във Варна. И това, което се опитахме да направим тази година е да съюзим обучителната част на фестивала заедно с гостуващите спектакли. Тоест хората ще могат да се докоснат и танцово да работят с хореографите или с част от трупата на гостуващия спектакъл и да видят спектакъла в сравнително близък период от време. Така се случи с Ина Гергинова, която е хореограф на музотанц в спектакъла, който поканихме в петък Dance Experimental. И след това на следващия ден можеше да се включат хората в уоркшопа и да изпробват тези така техники на импровизация, които бяха показани в рамките на самото танцово изпълнение на спектакъла. И сега по същия начин ще има уоркшоп с Коста Каракашиан, а след това ще може да видим едно от неговите произведения. Така се опитваме да запознаем публиката по-конкретно и с самите артисти, а не само с техните продукции. Всъщност, вие работите само с професионалисти, но пък сте отворени за широката общественост. Разбира се, това го правим за публиката. Нали, не искаме по никакъв начин да се затваряме само в нашия професионален кръг. Не е това идеята. Всъщност, всички тези хора творят и те творят, за да може всички други да бъдат пленени от тяхното изкуство. В края на нашия разговор, за да се разделим така оптимистично и с усмивка, но все пак се запазвам правото да ви поканя с Силвия още веднъж, тогава пък да си говорим за средата в България, за професионалисти като вас. Прекрасно. Със сигурност това е една тема, която така иначе засягаме, особено когато стане въпрос за Варна и за това какви пространства има, за да изпълняваме ние нашата танцова и артистична дейност. Добре, успех по пътеките на танцовите маршрути. Много благодарим и се надяваме всички да се присъединят с нас в тези пътеки.